Чоп. Днеска би трябвало, ако го гледаш това, когато съм ти казала, трябва да го гледаш на 23 юли и забележи, запомних ти рождения ден. И тъй като не мога да съм при тебе цяло лято, искам да направим нещо много хубаво. Не с тебе, но ти ще видиш какво. Затова честит рожден ден от мен и изгледай си цялото видео без пауза. Познаваш ли тези кецове? Познати ли си ти? Предполагам вече знаеш кой е. Някой иска да ти каже нещо. Миша! Честит рожден ден, шматко. Много ми липсваш тук. И ние ще сме с теб на този як ден, в който ти ставаш на 24 години. Ти пожелавам 24 петролни кладенеца, да си отвориш най-якия бар на целия свят и много любов си на мъничко червеничко, което ти зад кадър. Здрасти, Мишо. Тук върви една много хубава инициатива да се направи подарък за рождения ти ден видеоклип. Убеден съм, че очакваш да говоря някакви пълни глупости, защото такъв ме познаваш, но аз мисля да те изненадам. Откакто те познавам, ти наистина означаваш много за мен, приятел. В смисъл, видях, че си един добър, истински, честен, коректен човек, който наистина заслужава да бъде приятел на някой. Завинаги оставаш в сърцето ми. Да го духаш, цигани. На здраве! Здравей! Вече ти честита рождения ден, да си жив и здрав. Всичко най-хубаво ти пожелавам. Да си винаги така позитивен, усмихнат, винаги обичан. Надявам се да си изкараш много ден на морето и трябва да кажа, че си супер добър приятел. Затова пожелавам много здраве и честит рожден ден! Кечуп Парижки гъс. Дойдох чак отвъд бетонния мост, за да пия тук в нонсенса. Много здраве. На колко ставаш? 24. На 24. Без ДДС. Чакам те на централни гробища. Глупости. На гробищата в Кечука. Миша, здравей! Искам да ти кажа, че след рожден ден да си се толкова хубав, усмихнат, аз те чакам тук. Записваме ли? Записваме. Мишо, ти си ми любимия жълтур. Обичам те, че си рожден ден. Ай, стига толкова. Моето патенце. Сега си запала една цигарка, както си ги пала вътре във фабриката. Ти знаеш, мадъфак. Знаеш, че много те обичам, много ми липсваш. На гадното море си да вадиш шибани пари, ама те чакам да се върнеш, да заебеш всичките бармански неща, майна, и да станеш Мишо... Мишо кой? Не е Мишо Шамара, не се заблуждай. Ще стане Мишо техниката, Мишо технолога, ще прави най-хубавата бира. Факт. Вкара оферта какво? Честит рожден ден, байхуй. Само да си ми жив и здрав, да ходим по много концерти и да сме винаги заедно. Здравей, Мишо! Честит рожден ден! Беше си голямо момче, познат откакто беше такъв, сега беше си такъв, защото си над нещата. Сеща се. Тогава това е нещо, което използвам, докато мисля за теб, докато те няма майна и само половината от сълзи, да знаеш. Правих си тъжния ком, защото ме не слушаш. Честит рожден ден, Мише! Много те обичам. Толкова съм също трябва да забити. Мишка, брат, ние сме в фабриката, ти не си. Тогава ние ще дойдем при тебе. Айде си рожден ден, ще се видим. Дай с малко. Пуснах вече. Да. Здрасти, Мишенце. Тая твоята жена е измислила абсолютно едно от най-яките един от най-яките подаръци, които може да ти направи. Тук дава някакъв ерор, но няма никакво значение, предполагам, не е проблем. Страхотно. Мишенце, честит рожден ден, братленце. Дайте, теб да снимаме, не мен. Мен ще ме види след 2 секунди, защото аз имам да му
кажа честит рожден ден. Бъди здрав, пази е тая малката, защото е такъв уникален подарък. Да тя да го измисли, е тая малката, тя да го измисли е много брутално. Бъди здрав, следвай мечтите си, не спирай да се усмихваш, братле. Сега вече снима тя. Връщай се в Пловдив, липсваш, брат. На здраве. Виж къде се намирам. Автогарата. Изгониха манашите от нас и не знам на къде да поемам в момента. Сега Стефка е последният човек, дето ще видя. Така че, евентуално, ако не се видим повече, да знаеш, че съм те обичал и все пак честит рожден ден. И си жив и здрав, моето момче. Ама чакаме почерпка, не само това. Мишич, пожелавам ти да си живеем много хубаво в нашата нова квартира и много мацки спаласки, брат. И малко маски спалмаци. Мишо, честит рожден ден, да си жив и здрав. Пожелавам ти всичко най-хубаво. Да знаеш, че супер много те обичаме, много ни липсваш и дори да се правиш, знам, че ние супер много ти липсваме. И ти пожелавам сега да си прекараш много готино там и да си починеш добре, защото скоро няма да имаш възможност и време за почивка, защото с теб, скъпи мои любими приятелю, ще вземем града, защото ще направим най-якия бар на света и ти пожелавам да постигнеш много неща, в принцип, в живота си, да отвориш най-якото заведение, да имаш най-якия сътрудник в мое лице и така, какво ти кажа? Легализация и такива неща. Усмихвай се много. Обичам те! Идвай си, Мишо! И аз само ще му пожелая, нали, Мишо, честит рожден ден. Точно така, да си ми, да, ама да трябва по-тежкаска. И да гледаш лошо. Я гледайте лошо. Сега с джухи. И аз ще пожелая на Мишо честит рожден ден. Да си ми жив и здрав, мама, много те обичам. И да си по-скоро, защото аз си заминавам. На здраве. И да не си качва повече такива гадни клипове за... Как му беше името? За Миро. И за това, че Хосе Куерво е бил приятел. И че патрон на неговия брат. Трябва да се зацелувам. Ако нямаше да дойда, да знаеш, той е къде е. Аз скоро ще ходя на морето. Ще дойда да те видя. Пропусна една чаша. Ако още някой бутни имаше да я? Трябва да пиеш след това. My father was livid. He wanted a son. I took a look around. After a while, it's time to start learning. Сега, добре, след пауза, сега какво трябва да бутне? Да, и да ги изпием след това. Здраве! Здраве! Дабъл, двойно, два пъти маркирай. Айде, ще се! Не! Жив и здрав! Записах това, което каза Иван току-що. Честит рожден ден! Честит рожден ден, байхуй! Може да оплюя камерата си? Не!
Що? Нали писах там, че мога да оплюя камерата? Чува, ще пусна за мен. Бе се оправя, че много яко да. Още си! Симена! Стил! Симена! Ти вече ме стил. Пак! Ще нещо Мишо. Ще Мишо! Мишо! Какво става, брат? Какво става, брат? Шибам педал грозен малък. Това е способ. Педерос. Ма това не става с рождение. Това става. Мишо педал. Не бе, всички ще го казват, някакси трябваше и аз да ти го кажа. Михаил идва кола срещу мен. Това искам да ти кажа, че рискувам живота си и да ти честитя рождения ден по средата на шибаната улица. Майна. Чот си майна. Гледаш сега, няма коли, няма хора. Мишо липсва на Пловдив! Си рожден ден за Бога. Ще да е каква ще се срам. Да. Покричен. Ама ще се чува ли? Не са смели, да. Не ми стори, че дигна. Не, само на нея ще звъни, на нас няма. На малки, ако не дигне, няма на кой да дигне. Да, нали? Мишо, дигни телефона. Дигни телефона, бързо. Тирас? Дигни, Максим! Ако дигнеш, ще го фърлям далече, не се чуваш. А то на затворено бил съжителя. Да, бе, много ясно е, ти не разбрах. Мак, ай спираме гъбата, а? Аз ще спирам Елена. На високо го Няма ли малко да се чуем? А на Макс ли е увеличено? Аз съм шунчона. Чул съм. Мах ти педрас. Може би трябва да спираш музиката, защото се чува тихо. То няма да дигне. Да, няма да дигне. Че аз сега ще му звънна. Ако не мен дигне направо, да я знам. Отивам и си правя клип сам с него. Продължаваме нататък с телефоните. Честит рожден ден, мафака. Мише! Прибирам тръсърата. Ей, Мише! Мише научи се да правя мохито и да правя други коктейли. Ха-ха-ха-ха. И вече съм про. Как се рови в телефона? Тя си рови в телефона и в момента ти пише, че си рожден ден. Джони Уокър като цяло, да. И да си здрав майна. Не, червен. Той пие червен. Кажи му здрав майна, прав и порав. Ама няма ли да снимаме план? Снимай му каквото трябва. Добре, здравей, педерас, честит рожден ден. Да, мога. Пиле, да ми смучиш топките, си жив и здрав. Прав и порав. Що се провали изненадата за рождения ден, байхой, защото... Не ни вдигна! Идеята ми беше да ни вдигнеш телефона и да правим клипи и ти кажем, че си рожден ден, няма така работа, сега автор партия така наредбичка за теб, май сес. Да, ще да е супер яко, ако беше отделил време за приятелите си, но явно няма такова. Пидал. We love you! Моите пъти. Чао, приятелю. Ало! Ами нищо, пием на копчета, ти какво правиш? Здравей, Мишо! Моите пати. Мишо, звъним си тук цяла вечер, не дигаш телефона, байхой. Мише! Ще моите пати притеснах са. И на кой звъниш първа, на който ни трябва, нали? Да. Ей, пидал. Как ги караше? Какво става? Как? Бачкаш? Ама еляч? Има работа, ти си лъвче. Да, бе, в момента няма. Нямаш и не дигаш телефона, не? Не, не снимам телефона, ще го държа в мене, бе. Аха, така ще кажеш, Мише. Да, слава, ти ли си там, бе, малко? Да, тук съм. Май ти харесва вибрацията, според мен затова не дигаш. Колко е права, ма, колко е права. Супер права съм. Мишаче, какво ще правим на рождения ти ден, байхове? Тук ще видите какво ще стане.
Така ли? Обещаваш ли? Ние ще дойдем, тъпън. Ти не дей, внимай какво си пожелаш. Обещай. И на мен ли ще се радваш, тъпанар? Аз го знам това много добре. Той телефона ми е курва от много време. Колко изкусно за изгледа. Добре, ще много си скучен майна, много ни липсваше. Ако искаш, ще изключим високоговорителя и се чувстваме. Айде, чао. Майна. Ей, Мишо, това беше ти на 23, честит рожден ден в момента! Повече няма да гъмаш това нещо, майна. Да си жив и здрав, майна. Желая ти всичко най-хубаво, много любов. След това момиче, което Да, най-якото момиче на света. Все пак не се знае кое е. Здрав черен дроб. И сега трябва да обърнеш апарата да се види. Отказвам. Да. И Мише, много ме липсваш. Да, Като си дойдеш, какво ще направим? Нямаше си не дей, че харапия. ще бъде брутално welcome Тя ще бие с party. тичолката. Както бие нас с тичолката. Мише, аз ти казвам на здраве, майна. Всеки ти казва на здраве. Хайде, хора. Едно голямо здраве за рожденика! На здраве. На здраве! Не мога да стигна до там. Това е за Мишо, майна, да е жив и здрав, майна, и много щастие, да успее го абсолютно всичко, което почне да прави. Да почнеш да правиш своя собствен вид алкохол. Ще бъда опитното зайче. Малко ще опитното зайче. Пуснах. Ние се смееме. Онча, честит рожден ден, батинката. Жив и здрав, значи много любов, здраве. Те всички неща, принципно хората ти ги казват. Отделно много други неща. Аз зациклих. Кажи нещо, моля се. Ми ще кажа. Миши, мами. Дали знаеш, че браткотиите сте ми голямата любов? Не, без много сериозни неща. И единственото нещо, което искам да ти кажа, маме, е, че много те обичам и винаги ще бъда зад гърба ти и че ти винаги имаш корени и трябва да помниш корените си. Но много се радвам, че съм ти дала криле, да можеш да летиш. Искам да летиш надалече, мамо. Много надалече и нависоко. Обичам те. Направи грозна физиономия. Няма да правя. Не, ще направиш грозна физиономия. Няма да направи грозна физиономия. Добре. Обичаме те. Това ли беше? Обичаме го. Да. Михайле. И като за финал, честит рожден ден от мен. Бъди много щастлив, бъди успял, направи си бар, прави ми яки шотове. Обичан със сигурност си. И... И този приятел ти казва честит рожден ден. Това е Лиска. И знаеш ли какво? Пловдив е много пуст без теб. И е много тъжен и... Зузо, виж, покажи му колко е тъжен Пловдив без него. Пловдив плаче, ама много те обичам, Михайле. Честит 24-ти рожден ден.